Ти може да си обезкуражен и отчаян и врагът е започнал да ти говори. Паднал си долу, стой си там. Много по-лесно е да се стоиш долу. Даже е много по-удобно да бъдеш паднал. Виждаш ли колко е по-спокойно? Правилно ли е да слушаш? Бог говори. Аз съм те прегърнал. Взел съм те в ръцете си. Горещо прокламираме безкомпромисната истина, водени по пътя с доктор Майкъл Юзеф. Знам, че говорим за погледа назад, като винаги, като нещо сигурно, нали? Това е способността да виждаш нещата след събитието. Това е обратното на прогнозата. Прогнозирането е способността да виждаш нещата и да очакваш нещата преди да се случат. Ако приличате на мен, ние всички сме добри в това да поглеждаме назад. Наистина сме. Някой описваше приятеля си по този начин. Знаете ли, че той може само да предскаже нещата след като вече са се случили? през годините, чрез Божието Слово и много от тези, които са ме учили в живота ми, че когато се проваля, веднага се връщам при Господа. Изповядвам се и се покаивам и поставям греха си под кръвта на Исус. В моя собствен живот, когато не отделям време и не се моля, а молитвата включва слушане на Господа, а и веднъж чух, послушай гласа на Господа, но ако не отделям време, за да го направя всеки път, не само понякога, всеки път наистина пропускам много. Пропускам много всеки път. Е, както казах, има два начина за справене с неуспехите. Можеш да се самосъжаляваш и да седиш в неуспеха, или има друг начин. Той е по-добър начин за справяне с отминалия провал. И аз вярвам, че това не е само по-добър начин. И го вярвам с цялото си сърце. Това е библейския начин. Това е благочестив начин. Това е положителен начин. Това е здравословен начин. И се намира във втората половина на Псалом 37. Отворете го с мен, моля. В последното послание се занимавахме с първата половина на. 37-я псалом. И след това казах, че ще го завърша в следващото предаване, което е днес. Тук, в Псалм 37, виждаме стария мъдър цар Давид, който ни дава много мъдри съвети и прави така, че е много добре да се вслушаме и да се придържаме към това, как Святия Божий Дух вдъхновява този човек, който е преживял много неща в живота си и успява да премине през всички тях, за да ни разкаже това. И аз започнах да ви разказвам в последното послание или с други думи първото половреме, което се казваше «Не се тревожете». Втората половина тук, в Псалм 37, същия мъдрец Давид продължава. Той казва «Научете се от мен и от моя опит». Научете се от предимствата на обратното наблюдение. Научете се от предишните си провали и болка. Научете се от моя минал грях и от страданията, които дойдоха в резултат на този грях. Научете последиците от онези болезнени преживявания, през които преминах и не ги повтаряйте. Всъщност, научете се от мен относно безполезността, тревогата и безпокойството и как да не правите неща, които не са в съответствие с Божията воля за вашия живот. Всъщност, Давид казва повече от това. Той ни казва, научете ползата от дълъг и болезнен живот. От живот, който е видял възходите и паденията. Живот, който е преживял Божията слава и в същото време е минал през много трудни времена. Първо, поглеждайки назад, сега знам, че Бог никога, никога, никога не изоставя своите верни. 23 до 26 стих. На второ място той казва, поглеждайки назад, зная, че Бог в крайна сметка благославя своите верни. Стихове от 27 до 34. -ти. Накрая трето, поглеждайки назад, Бог наистина е почетен, когато Ти ясно се доверяваме напълно и изцяло. И ще откриете това от стих 35 до 40. Нека да разгледаме това много бързо и ако записвате бележки, ще ги повторя, за да можете да ги напишете. Поглеждайки назад, вече знам че сега имам изминал дълъг живот зад мен. Сега, поглеждайки назад към живота си, знам, че Бог никога, никога, никога не изоставя своите верни. Давид отразява Божията верност през годините и той отразявайки вижда, че небесният ни отец е много повече и много по-велик от земния ни баща. Но дори повече от това. Погледнете стих 23. Стъпките на вярното Божие дете се нареждат от Господа. Макар, че по пътя, когато предприема стъпки, то може да падне. Но когато то падне и се изцапа, Бог никога не казва, е, оправяй се сам. Но Бог казва, че никога няма да бъде изоставено. Защо? Защото той казва, че Господ го подкрепя със собствената си ръка. Това е обещанието на Бога. Като се казва, че Небесният Отец никога не изхвърля сина или дъщеря си от къщата. Той никога не изхвърля своя син или дъщеря от Неговото жилище. Защо? Защото Господ ви носи, независимо дали го знаете или не, и дали го чувствате или не. Въпрос. Как действа това в живота на вярващите днес? Как действа това в живота ти, в твоят и в моят живот? Ще ви кажа очевидното и след това ще отговоря на въпроса. Спомните ли си, когато станахте ново повярвал в Исус, когато дойдохте при Христос и изпитахте Неговото спасение и преживяхте Неговата прошка? Изведнъж духовните ви очи прогледнаха за тази невероятна любов към Бога, който умря за вас на този кръст и проля кръвта си за вас. Помните ли колко бяхте развълнувани и как сте били сякаш, както казваме, на седмото небе? Спомнете си колко сте били влюбени в Господа тогава, че сте искали да направите всичко за Него. Тогава не искаме да правим каквото идея, което да го обиди и можем да дочакаме да се събудим сутрин, за да кажеме на всички за прощението на греховете ни и за радостта от това опрощение. Спомните ли си как сме изучавали Божието Слово, така че всеки ден се учихме от него? Как сме търсили Божията воля в нашия живот, във всяка стъпка? и как сме се молили, преди да вземем решение и сме търсили Бог, за да ни ръководи. Е, духовното израстване през целият ни живот отразява физическото развитие. Така че, като станете вярваш в Исус, вие основно сте се превърнали в духовно малко дете. Можете ли да кажете духовно дете? Духовно малко дете. Сега може тук да има духовно прохождащи деца и това е добре. Ние всички минаваме през етапите. Изпомнете си, ако сте гледали малки деца, как са се развълнували и как те са доволни и приятни за родителите. Погледни ме, татко, погледнете ме, мамо. Те наистина получават радост и удоволствие от любовта на родителите и одобрението на родителите. Това е просто специална връзка с малкото дете. И същото е в духовното царство. И Бог изглежда реагира на детето по различен начин, отколкото на зрелия е християнин. О, Господи, след това са юношеските години. Какво правиш в юношеските години? Мислиш, че знаеш всичко? Смятаме, че знаем всичко за християнската вяра и сме готови да вземем решение, което е много важно. Даваме на Бог да отговори в рамките на 24 часа. Той ни отговаря по същия начин, когато сте съвсем нов във вярата. Сега не знам защо, но мислех за това толкова дълго и усилено, точно като Давид. Погледнах назад към живота си. И защо Бог не реагира по същия начин на един зрал християнин, както на бебетата християнин? И стигнах до различни причини. Може би... Защото Той иска да ни научи да чакаме Него. Може би иска да се научим на търпение. Може би защото Той иска да се научим да Му се доверяваме. Не знам. Просто се доверявам на Господа, че има причина за това. Може да бъдете обезкуражени и отчаяни. И в този момент има огромно изкушение, идващо от дявола. Идващо от врага на вашата душа, врагът започва да ви казва, виж от както си паднал, остани там. Много по-лесно е да си долу. Тук е по-удобно. Казва ви, че сте загубили. Никога няма да може да имате отново една и съща връзка с Господа, както някога сте имали. И мизерният му глас продължава да се промъква и да казва, че никакво покаяние сега няма да възстанови тази връзка или че Бог някога ще ви използва отново. Никога няма да бъдете пример и модел за подражание, след като сте се провалили. Междувременно, независимо дали го слушате или не, Господ ви казва, държате в ръцете си. Ти си в ръцете ми. Никога няма да те напусна, нито да те оставя. Искам да те укрепя, искам да те науча на много важни уроци в живота. Ти си мой и нищо и никой не може да промени това. Никога не мога да се отрека от теб. Покай се. Търси да прошка от мен и аз ще ти я дам. Този мъдър старец Давид казва, че стъпките на благочестивата жена или на благочестивия мъж са заповядани от Господа. Макар и да паднеш, никога няма да ти изгони. Бог е не само верен на своите верни, но Той е верен и на потомците на своите верни. Спомните ли си вдовицата на верния Божий човек, която отиде при пророк Елисей? Второ царе, глава четвърта. Прочетете си историята у дома. Ето какво много хора пропускат. Те мислят за чудото и мислят за цялата среща, и Елисей, и всичко това, и всичко е прекрасно, но имаше едно изречение там. Когато тази вдовица идва при пророк Илия, тя започва като казва, «Вие знаете, че моят покоен съпруг е верен човек на Бога». Ето това е ключът. Знаете, че съпругът ми бе верен човек, но сега съм вдовица. Затънала съм в дълг. А тези, на които дължа, хлопат на вратата ми. Заплашват да вземат моите момчета в затвор за длъжници. Ще ги заведат в робство. И знаете какво направи Господ за нея? Или се я попита? Какво имаш в къщата си? Той винаги започва. Какво имаш в къщата си? Какво имате в живота си? Какво имаш? Най-долу виждаме, че Бог ѝ е дал една фабрика за масло. Маслена фабрика от капка масло. И тя изплати всичките си дългове и живя до края на живота си с синовете си. Бог винаги е не само верен на Неговите верни, но и на техните потомци. Възлюблени, ако никога не сте рискували нищо с вяра, с абсолютно доверие в Божието обещание, преди да видите доказателствата, вие пропускате невероятни благословения в живота. Благословения, които не мога да обясня с думи. О, Боже, когато прочетох че по-малко от 3% от вярващите дават десятък на Господа, исках да заплача. Каква вяра е това? И ние се молим за съживление, молим се Бог да благослови Америка, ние се молим за това, и ние се молим за отнова, а Неговите хора не са верни на Него. В случай, че се почувствахте зле, аз бях ръкоположен в служението и не бях верен в десятъка си и Господ трябваше да ме научи на този много важен урок. Дългогодишна история, но си спомням, през 1979 година живеехме в Атланта, а моят доход по това време беше почти, може би, малко над равнището на бедността. И си спомням, че това дойде за да ме научи Бог на урока за вярност с Неговите пари. В никакъв случай не са мои. Спомням си тази мила дама, с която ме запознаха, за да ни помогне с нашите данъци. И тя ме погледна и каза, как можеш да даваш десятък, когато имаш три деца и те имат бъдеще и образование пред себе си и всичко останало, което идва. Спомням си, че я погледнах в очите и казах, това е така. Защото никога не сте преживяли, че Господ е. Преумножител. Някой може да седи тук или да ни гледа от някоя точка на света и да каже, ами Майкъл, ако трябва да съм искан, просто не чувствам благоволение точно сега. Разбирам това, наистина. Времената, в които не се чувствам благословен, са онова време, когато поглеждам назад и осъзнавам, че те са били времето на най-голямото ми благоволение. Давид знаеше, че е толкова лесно да попаднеш в изкушението, да правиш интерпретации и да преценяваш неправилно Божиите благословения. Давид знаеше, че всички ние, без изключение, включително и вашия пастор, сме склонни да попаднем в изкушението, да мислим, че знаем кое е добро за нас. Давид знае, че всички сме уязвими, включително и аз, вашия пастор. Относно мисълта, че ние знаем по-добре от Бог за това, от което наистина се нуждаем и трябва да имаме. Погледнете стих 27. Отклонявайте се от злото и вършете добро. Какво е това зло, за което говорим? Това е злото, което лъжливо обвинява Бог, че не те обича. Това е злото, което лъжливо обвинява Бога, когато Той не ви дава това, което искате или мислите, че искате, че Той не го е грижа. Злото, което втвърдява сърцето ви към Господа, защото не сте получили това, което искате. Това е злото на гнева към Бога. Това е злото на студа към Бога. Спомням се един ден преди много години една дама дойде и ми каза, ще се молите ли за мен? Имам тази студена любов към Бог. Никога преди това не бях чувал този термин, но от тогава го разбирам. Излезте от него. Излезте от него сега. Излезте от Него днес, в този момент, докато слушате Божието Слово, по време на тази проповед. Защо? В стих 28 Бог не изоставя Неговите благочестиви, защото Бог е обещал собствената си благосклонност към Неговите благочестиви. Защото Бог обеща, че Той е верен на Своите верни и те ще наследят земята. Наистина става въпрос за земята. А в Новия завет мога да ви кажа, че това е новата земя и новото небе. И поглеждайки назад, Давид казва, че Бог никога не забравя верните на Него. Поглеждайки назад, Бог винаги благославя верните. Трето, поглеждайки назад, знам, че Бог е почетен, когато Му се доверяваме. Постоянно чувам хора, които казват, искам да отдавам почет на Господ. Чуйте ме, най-голямата почет, която може да отправите към Бог е като му се доверявате напълно. Доверявате се на времената, които той дава. Може ли да го кажем заедно? Да му се доверяваме. Това винаги е трудно. Дори когато той позволява да се появят необясними неща, които се случват в живота ви, бъдете търпеливи и се. Доверявайте, че Бог има най-доброто за вас. Дори когато видите нечестивите, процъфтяващи, дори когато виждате злото да успява, дори когато виждате, че лъжата е нечестива, дори когато виждате неморалността да се възхвалява публично, дори когато виждате, че измамните хора стават известни, дори когато виждате нечестивите да са в заглавията на новините, дори когато виждате корумпираните и алчните да им се разминава, дори и тогава, вие му се доверявайте. Не се изкушавайте, защото това не е последната дума на Бога. Последната му дума идва. Вижте стихове 37 и 38, че вярващите са в мир, независимо от обстоятелствата. Стих 38, престъпниците ще бъдат унищожени точно като тези красиви цветя. Те може да изглеждат чудесно отвън, но не съдете по външния вид. Стих 39, Спасението на праведните е от Господа. Това означава, възлюблени, че е постоянно, той е постоянен. Никога не забравяйте. Бог не записва вашето име в книгата на живота с молив и всеки път, когато съгрешавате, той да го изтрива, а след това, когато се покайвате, той да го пише обратно. Не, не, той казва, вашето име е записано в книгата на живота чрез кръвта на Исус Христос и никой не може да го изтрие. Бог не те спасява на един ден, а след това да те изхвърли на следващия. Господ е силата им във време на беда. Погледнете стих 40. И Господ ще ги избави и ще ги спаси, защото се довериха на Него. Библията казва, че много са страданията на праведните, но Господ ги избавя. Той ги освобождава от всички тях. Колко? Всички. Възлюблени, непоколебимото доверие в Господа в крайна сметка ще ви донесе оправдание. Може да отнеме малко повече време, отколкото смятате, но това ще ви донесе оправдание. Твоето непоколебимо доверие в Господа е почет в дългосрочен план. Бог каза, че ще почитат тези, които го почитат. Амин. Горещо прокламираме безкомпромисната истина, водени по пътя с доктор Майкъл Юсеф.